Какво става, хора? Аз съм Ники и вие сте в третия епизод на GTA San Andreas. Стана едно объркване, защото бях правил... Да не мислите, че това съм го правил зад кадър. Имах и мисъл при Sweet и при Райдър. Направих един много дълъг епизод. От 9 беше за 56 минути, но не успя да се качи. Изписа, че не можем да правя клип повече от 15 минути. Извинете, че е така. Сега ще бъде четвърти епизод, който правя, ама дори нямаше да го правя сега, ще го правя след обяд, ама бех познал да се качва, ама не се качи, не стана. Сега ще ходим, извинете, че така нещо не стана, ще ходим сега да изпълняваме мисиите при Big Smoke. Не съм искал така да стане, аз не знаех, че ще стане така. Изнеглих се много, но какво да правим сега? Така, нека да идваме и при него. Извинете, наистина хора, много че станало така, но... Не знам, що стана така гадно. Виждам, че са гледали, че някои от вас са гледали първият епизод и втория епизод. На първия има 5 показвания, на другия не помня колко. Това беше много дълъг, много ми се изпълни пред вас. Но не стана, не се качи. Сега тук идваме да вземем OG, защото той е бил затвора. И ще гледам, няма начин да изпълнявам много мисии. Значи очаквате към 3 часа, ще очаквате и четвъртия епизод. Ще гледаме по-бързо да изпълняваме мисиите, за да 15 минути. Нещо казаха да, ако искам повече от 15 минути, трябва да потвърдя профила си, но не знам как се прави това, така че... И 15 минути е задоволително. Аз ви казах много бързо, ще качвам на ден по 3 клип. Това ще супер вас, лесно ще трябва пред вас. Стига да има това време. Ще видим сега, да не. Значи ако не я приемем и този път, хора, наистина много ще извинявам. Не знам защо се получи така, но... Сега тук не живее OG ми тук някакъв. Трябва сега да го следваме. И това OG ще го стреля с оръжието и накрая ще трябва да го убиеме. Не, сега ще го видите. Ой, ето го. По принцип му го убиеше така, но за сега никой човек, доколкото знам, не го е убил. Е така по път. Той просто, значи, мотора му е същия като нашия, ама е значително много по-бърз и не може да го настигнеш. Не може си до него. Може да бъдеш пред него да го изпревариш от някакъв заобиколен път, ама пред него не мога да го изпревариш, той е много бърз. Фак. Тук направо от нас хората. Пак. Къде се изджасках в това? Така че са бързо, че ще изгубим мисията. Толкова много мисии. Мисля, че ви хареса много епизода. Дали ще ви хареса доста. Само на 2-3 пъти съм спирал. Ама това няма нищо, просто... Сега го изпреварих, малко беше как се засили.
5 минути, значи още около 10 минути трябва, значи ще преценим, ако можем 3 мисии да изпълним, ще бъде много добре. Просто има такива по-дълги мисии, колкото мисии може, толкова. Ама сега да правя по... Извинете, че първите клипове беше по толкова малко, ама просто... Мислех си, че ще ми взима много място, ако правя много дългия. Аз мога да си отида в галерията, да си изтрия клипа и да си ми дадат мегабайтите. Но това не съм го знал, съжалявам, хора. Сега вече ги правя по-дълги епизодите. Дори както казвам, когато казах на Денка, че правя малко повече клипове по 3 начини. Ще е добре. Тони. Айде, Бога настигна това бърз. Той не дава ни да се дойде до него. Вижте колко е бърз. Бъснавам го така. Аз ще заобиколя от тук. И тук му минеш да го изпревариш, е така той, защото малко един път ето до тук е така, ще излезе. Където. Значи сега ще ви обясня къде ще спира. Ей там има на едни стъпала, ще спре той. Ей тук на това хълмче, там на свободата на стъпалата спира сега. И от тук вече трябва да го убием. Не си дай колата ли бе? Ауди качването. Да побързаме на чекосвен сега. Още една мисия. Поколкото може хора ще знам. Спука на много мък. Надявам се наистина клиповете да ви харесват. Не знам за кой път го казвам. Следващата мисия да не е така. На следващата мисия майче знам каква е. Няма да е дълга. Просто че отнеме време. Че трябва да гоня един. Той сега докато отида да го закарам, после трябва да се и върна. Да ма гони като иска полицията. Вече трябва да го карам много надълго. Трябва да побързам много. На 5 минути ще отнеме за мисията, която трябва. Лесно се минава. Трябва просто да гоня един и да го убия. Докато го гоня. Супер лесно е. Не се надявам, че ще още една мисия да изпълня. Разбира се, като бориме и сейфа. Да успея да сейфам. Айде чезвай. Взимаме бързо кола и вървиме към другата мисия четена. Добре. Ще успеем. Правим го. Да, трябва да блъснем полиция. Вече имаме мисии при OG. След мисиите при Big Smoke отиваме да изпълняваме при Caesar. Значи сега ще ви обясня. Сега едно състезание трябва да правим с коли. След това състезание вече нямам при него мисии. Айде, 2 ченгета.
Те се лазикат хора, майче, няма мога да направя. Сега дано, когато стигна при мисията, дано да... Аз ви джаскам хората, като... Какво да кажете, ще ми взриват сега колата. Айде дано, като стигна при Биг Смок, да не ме гонят. Как може ония запис да не може... Ония клип не е запис? Да, не успя да се качи. Аз тъмън се радва, викам, нали, сега колко дълъг клип, но ще ви хареса много. Какво стана? Не е станало въобще нещо такова. Полицията ще ме гони. Въпросът, че... Бързо. Абе, да отнеме време, аз не ми пък първо ще мина да взема една звезда. Ето тук ще минем тук да я вземеме. И спрем да гони малко полицията. Поне само начин да мога да избягам. Докато стигна до мисията. Вече 11 минути клип. Давай за 4 минути трябва да успеем. И това време направо лети хора. И сега трябва да слезе от колата, съм малко да трябва да го гоня. Ето аз избягам. Ето трябва да гоним. Тъпанавчето тъпо. Да го убиеме трябва. Разбира се, той ще мине в неговата банда. Беги, бе! За да го защитат малко, така как да кажа. Браво, боснахте ме. Е, това е мисията. Аз ще му взема и парите. Не трябва въщна. Тим бързо да се запиша. И спирам епизода. Очаквайте малко по-късно. Казах ви към 3 часа и 4-ти епизод. Сега да има то да се качи. Стреляй. Давай. Добре, дойдохме. Няма губим никакво време. Добре хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за моят канал и очаквайте 4-ти епизод на GTA San Andreas. Чао!